Дори в условия на наследен свръхдефицит, ние успяхме да получим пълното разбиране на Министерството на финансите и да обезпечим финансов ресурс дори в настоящия бюджет в подкрепа на бизнеса. Не може да говорим за насърчаване на нови инвестиции, ако не помогнем първо на индустрията, на тези компании, които вече са гласували доверие на нашата държава. Трябва първо да закрепим нашата индустрия, да ги върнем обратно на пътя към по-силна и по-добра конкурентоспособност. Така че средства за насърчителни мерки за производствата, за индустрията има и те са обезпечени в рамките на настоящия бюджет. Няма да позволим в преследване на един таргет за едно дефицитно число да задушим българските производители и българската индустрия. Няма тази фискална политика и дисциплина да бъде за сметка на конкурентоспособността на производствата в страната. Така че, въпреки всички предизвикателства, държавата ще бъде един предсказуем партньор за индустрията, за бизнеса, по-добра координация между институциите, дигитализация, насърчителни мерки, политики на открит диалог с индустрията.